السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Ta'ala, както обещал пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той изпратил на неговата слуга, за да започва да проповядва за исляма. Те били кисметливи, които след 14 века получиха и гледаха откровението на Бога и гледаха това време и влизайки в бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам и взеха тези благослови. Когато човек гледа, че как тези последователи около обещания Масия алейхиссалату вассалам, бъдейки с него, те хвалиха на Бога, че колко късметливи бяха те и бяха благодарени на Бога. И те може би се чувстваха тези неща. Бог, който винаги изпълнява своите обещания, той каза, че ще бъда с онези хора, които в крайно време ще идват. Те ще бъдат като онези последователи, които дойдоха в първото време на исляма, които бяха свързани с пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И сега чрез слуга на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, онези хора, които правиха неговия бейт, те са свързани с него. Всеки ден те търсиха това и започваха своя ден, че какво обещание Масия алейхиссалату вассалам получил откровение от Бога. За това състояние на последователите за Муслим Мауд, втория халиф, разилата анху, така е казал, че за откровението на обещание Масия алейхиссалату вассалам хора се чувстваха така, че ахмадите в началото на деня с обичта си вървяха към обещания Масия алейхиссалату вассалам да чуят, че какво е откровение получил обещания Масия алейхиссалату вассалам. И ако аз излязох от къщата, питаха на мен, и ако някой друго дете излязъл от къщата, питали на него, че какво е ново откровение. Втория халиф каза, че това беше нашето състояние,
че тук ако обещания Масия алейхиссалату вассалам отишъл за молитвата и веднага ние отидохме да вземаме тетрадката, какво е ново откровение, което той е написал в тетрадката. И така и слушахме тези откровения от вашите уста. Това беше обичта, че те искаха техните вяра да бъде по-силна и да получават благословието на Бога, да хвалят и да бъдат благодарени на Бога. Че защото Бог ги е дарил със своите благословия, че те вярваха в обещания Масия алейхиссалату вассалам. И понякога стана така, че някой последовател бил с него и той е получил откровение и той също слушал в такава състояние думите на Бога и това откровение и като един набожен човек, разказвайки за него, втория халиф казва, че той е доктор Сайед Анайтулла Шах Сахиб. Той беше от едно старо ахмадийско семейство. Неговият баща Сайед Фазл Шах Сахиб. Той беше много близък последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам и понякога той идваше в Кадиян. Сайед Насър Шах Сахиб, оверсиер, той стана СДО. Той беше неговия брат Сайед Фазл Шах Сахиб. Той също беше много праведен и истинския вярващ. И той обичаше много на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И Сайед Насър Сахиб също казваше на Фазл Шах Сахиб, че не трябва да работиш, отива в Кадиян и само да се срещаш с Хазрат Сахиб обещания Масия алейхиссалату вассалам и да казваш на него за молитвата и да пишеш тези откровения, изпрати на мен и ако искаш пари, аз ще ти дам тези пари. И така той помагаше на своя брат за това, само заради това, че той да бъде с обещания Масия алейхиссалату вассалам. Хазрат Муслим Мауд казва, че аз помня, че обещания Масия алейхиссалату вассалам получи откровение, което беше с тези думи Ала. Това беше в такава състояние, когато обещания Масия алейхиссалату вассалам имаше болка с бъбреците и Сайед Фазл Шах Сахиб тогава помагаше на него. И в това състояние, когато той помагаше на обещания Масия алейхиссалату вассалам, той е получил това откровение, обещания Масия алейхиссалату вассалам и тези думи понякога с силен глас той казваше. И ние отидохме в тази стая, където той лежеше обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той беше с чершев и Сайед Фазл Шах Сахиб помагаше на него. Обещания Масия алейхиссалату вассалам пише, че той също казваше на другите да пишете. Сайед Фазл Шах Сахиб каза на мен, че аз да отивам вънка и след това, че разбрахме, че много дълго откровение беше. Това откровение, за когото обеща Муслим Мауд разилата на казва, това беше с тази случка свързана, когато Мирза Имамдин направил една стена в улицата и хората разбраха, че в сада ялбата ще стане в полза на тях. Но както Allah е казал на обещания Масия алейхиссалату вассалам, така стана. И в крайно време в документите намериха едно такава нещо,
чрез който Мирза Имамдин Сахиб и баща на обещания Масия алейхи салату вассалам Мирза Гулам Муртаза Сахиб, той също беше участник в тази къща и така съдия решил, че вие сте победител в тази ялба. И това откровение е много велико откровение. И за това ще сега рецитирам превод на урду на това откровение. Това беше на арабски език. Затова обещания Масия алейхи салату вассалам казал, тя спомня, че по това време Сайед Фазл Шах Сахиб Лахори, брат на Сайед Насър Шах Сахиб Оверсиер, той помагаше на мен и почна откровение на Бога за стената на ялбата на стена. И аз казах, че това е откровение от Бога. Както ще дойде това откровение, вие трябва да пишете. И така той взел писалката и започна да пише. И така стана, че едно изречение идваше от Бога, както е традицията на Бога, че идваше на моя език. И когато той пишеше тези неща, тогава Аллах казваше друго изречение. И докато цялото откровение получихме от Бога, и така той писал, Сайед Фазл Шах Сахиб написал това откровение. И това откровение беше за тази стена, която беше направена от Имамдин Сахиб. И най-накрая в тази ялба ще имаме ние победим. И така разказахме това откровение на целия джамаат. И в вестник Ал-Хакам също публикувахме това, че тази ялба беше много страшна и нямаше начини да имаме успех, но най-накрая Аллах ще направи така, че ние ще победим в тази ялба в съда. Това откровение беше на арабски език. Това е много дълго откровение. Сега ще рецитирам превод. Това е, че ще има наказание от Бога и ще има много промяна. И така както и нещата, които са такива, че когато мелят нещо, и за това беше обещанието на Бога, че това обещание, което дадено от Бога, това ще бъде изпълнен от Бога. И това е истината. И сега няма да има промяна в това откровение и няма да бъде скрито нещо от тези неща и няма да има такава нещо ново, което ти се очудваш. И тези думи са от Бога, който е Богът на небесата и земята. И когато Бог решава нещо, той изпълнява своите думи. И то е навика на Бога, че той не забрави никога на своите хора и той помага на тях. И вие ще имате много ясна победа. Те са думите на Бога и ти си с мен и аз съм с теб. Ти кажи, че всички неща са свързани с моя Бог. Той е Богът на Авраам. И той е всемогъщ с теб, който всичките неща знае. И всичките съкрити неща, които хората не могат да знаят, той също знае тези неща. Той е истинския Бог. Няма друг Бог освен него. Хората не трябва да уповават на един на друг, че той е Бог. Само Бог е, който е всемогъщ. Само той знае всичките неща, който гледа всичките неща. И този Бог е с онези хора, които уповават на своя Бог и се страхуват от него и които вършат добрини и вършат така тези добрини с всичките начини.
и дълбоко гледайки в тази добрина, всичките условия изпълняват. И само те са онези хора, на които Бог помага. Те вървят по пътищата на Бога. Ние на Ахмад обещани Масия каза, че ние изпратихме на Ахмад на неговия народ. И те се очудват и казват, че той е лъжлив човек и само има алчност за парите. И те свидетелстваха в съдите съда. И това е. И те сега ще нападат заради своите дела. Той е много близо, но противниците не могат да гледат на него, на Бога. И вижте това откровение с много добър начин избъдна. И най-накрая тези неща, които бяха съкрити, те идваха пред хората и така имаше победа на обещания Месия алейхиссалату вассалам. И всичките противници, които те желаеха, те получиха отговор от съда против тях. За събранията на обещания Месия алейхиссалату вассалам разказвайки, втория халиф каза, че в нашите уши ние слушаме този звук, че обещания Месия, който обещания Месия алейхиссалату вассалам каза, аз бях малък, но това беше моята работа, че винаги и седейки в събранията на обещания Месия алейхиссалату вассалам слушах неговите думи. И когато някой четеше неговите книги, ние така мислим, че тези неща ни слушахме, защото това беше навик на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Когато той пишеше нещо в своите книги, той разказваше в своите събрания. Затова всичките тези неща ние знаем на изуст. И знаем какво желаеше обещания Месия алейхиссалату вассалам чрез своите учения. За истинската вяра, разказвайки на едно място, втория халиф каза, че една майка, която служи да своето дете, и да разказваме, че ако няма да служи на своето дете, системата на семейство така ще стане и така ще стане. И тези неща думи няма да действат на сърцето на майка, защото тя не се нуждае да казваме тези думи на нея, защото тя служи на своето дете заради тази и този любов, който тя има със своето дете в своето сърце. Затова обещания Месия алейхиссалату вассалам казваше, че само такава вяра с обичта може да пази на хората от изпитанията. Онези хора, и които нямат такава вяра, и казват, че това заповед защо има и защо казвате да вършим тази работа, тези хора няма да имат успех. И тази вяра, която те имат, това също изчезне от тях. Но човек, който има съвършена вяра, той слуша думите на другите хора, но тези думи не действат на неговите сърца, защото той е гледал с духовните очи на своя Бог. Мунши Руди Хан Сахиб е един пример за това, който беше последовател на обещания Месия алейхиссалату вассалам. Обещания Месия каза, че аз помня един виц от него, който преди разказах и сега пак разказвам. Той казваше, че някой хора каза на него, че ако ще слушаш речта на Молви Санаулlah Сахиб, тогава ти ще знаеш, че обещания Месия алейхиссалату вассалам дали е истинския пророк. Той един път слушал негови реч и когато хората питали него, сега този реч може да каже, че обещания Месия алейхиссалату вассалам е истинския Месия. Той каза,
аз гледах лицето на обещания Масия алейхиссалату вассалам и след когато гледах неговата лице, тези думи на Молви Санаулlah Сахиб няма никога ще действат на моето сърце. И не мога да казвам, че лицето на обещания Масия алейхиссалату вассалам е лъжливо лице. Той е истинският човек. И моята вяра не е чрез моя разум, моята вяра е свързана с обичта. Мунши Руде Хан Сахиб това разказа. За това е много задължително, че ние трябва да гледаме на нашия Бог с нашите духовни очи. И това е с Бога. Тогава ще стане, когато ще имаме силна връзка с Бога. И обещания Масия алейхиссалам каза, тогава ще бъде силна вяра, стане силна вяра, когато вярваме, че Бог е изпратил на обещания Масия алейхиссалату вассалам да проправи това време и да възпитава на. И това време също се нуждаеше, че един мусле и имам трябва да дойде от Бога. Състоянието на света иска, че и казва, че този Масия, който е дошъл, той е истинския Масия. Защото в това време, когато всичко има раздор, за него това време пророк саллаллаху алейхи ва саллям е предсказал. Затова Аллах Таала ще има връзка с него. Тогава ще има страх за него. И тогава човек не се нуждае от чудесата. Човек не иска чудеса от Бога. Състоянието на времето показва, че всеки момент разказва, че обещания Масия алейхиссалату вассалам е истинския Масия от Бога. Затова ние винаги трябва да помним тези неща и така нашата вяра трябва да стане по-силна. Нека хората да се обръщат и другите мусулмани също да мислят тези неща и да вярват в този имам, който дошъл от Бога. За преданността на Мунши Руде Хан Сахиб, втория халиф разиаллаху таала анху, разказва, в нашия джамат има такива имена. Името на един праведен последовател Руда беше. Те са необикновени имена. Той каза, че за това са тези имена. В това време беше традиция. Понякога, ако децата умираха, и така те хвърлиха мърсотия на детето, че може би така той ще бъде спазен. Това беше една традиция по това време и така те мислеха. И така казваха на него Аруда, нарекоха на него Аруда. И така и Мунши Сахиб беше неговото име Аруда от неговите родители. Но в очите на Бога той не беше Аруда, той не беше мръсен. Неговото име беше дадено от неговите родители, че може би, бъдейки в мръсотията, той ще бъде жив. Но това име беше наречен от обещания Масия алейхиссалату вассалам. Неговите родители хвърлиха на негова мръсотия, но Бог е гледан на него и така той е приел на него. Затова той е дал на него вярата, че той е бъден стана последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И така праведен последовател, че няма друг пример като него. И освен тази вяра, обещания Масия, освен тази вяра, човек няма спасение. И затова обещания Масия алейхиссалату вассалам хвалеше на неговата вяра. И той е свидетел такъв пример, че хората се чудват от такава вяра. Тези хора са онези, които получиха любовта на Бога. Втория халиф за тях разказва и на тях той казва, че Мунши Сахиб, който почина, беше в съда, работеше с един съдия
идваше един път в Кадиян, затова че той нямаше отпуск, затова ако нямаше много време и когато той искаше да идва в Кадиян, неговия офицер казваше в офиса, че днеска трябва да вършим рано работата, защото Мунши Сайб иска да отиде в Кадиян. Ако няма да стане така, може би той ще почине. И затова този офицер беше индуист, но гледайки неговата преданност и как Аллах приемаше неговите молитви и неговата вяра, той казваше, че той трябва да отиде в Кадиян. Че ако той няма да отиде в Кадиян, той така ще се моли за мен, че аз ще умра. И това беше това състояние действаше на сърцето на този офицер. И от другите хора също знаеха, че той има една силна връзка със своя Бог. Втория халиф каза, че човек както отнася към Бога, така получава от Бога. Както той се страхува в своето сърце от Бога, така Аллах помага на него. И хората пасуват на него и убиват на него, но той винаги чрез тези изпитания, като една топка, върви към своя Бог. Въпреки че има толкова изпитания, но неговата вера става по-силна. И това е истинския джамат, който има развитие. И такава вяра трябва да имаме ние също в нашите сърца. И така да имаме обичта към джамата, тогава гледате как Аллах ще ви даде развитие. Онези хора, които станат хората на Бога, те не просят на другите. Понякога те казват, че ние няма да искаме от Бога нищо, няма да се молят, но Бог помага на тях. От обещания Масия алейхиссалату вассалам, втория халиф каза, слушахме този разказ. Един набожен беше, той беше в такава състоянието, имаше много голямо изпитание. Някой каза, защо не се молиш? Той каза, че моя Бог, ако не иска да даде на мен, тогава аз няма да се моля. Ако той не желае, тогава аз защо се моля? В такава състояние, аз това ще кажа, че не трябва да получим това нещо. Но ако той ще даде, тогава, когато аз ще искам, ще моля, това беше, че стане нетърпението. Понякога истинските вярващи имат такава състояние и те казват, че няма да искаме от Бога, няма да се молим. Но Бог каза, че искайте от мен, молете се на мен. Но понякога те имат такава връзка с Бога, понякога те така обичат на своя Бог, че Аллах ще помага на нас. Но това състояние и място няма да получи всеки от нас. Ако няма да имаме обичта в своите сърца и няма да имаме страх в нашите молитви, няма да дадем, ятваме парите по пътя на Аллах и ще лъжим. И така ще искаме да получаваме това място, няма да стане това нещо. Втория халиф каза, че много пъти разказах, че Кази Амир Мир Сахиб починал. Той беше последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Преди да стане Ахмади, той беше вахаби. И понякога той беше вахаби, той беше много строг вярващ и понякога той не може да имаше търпение за няколко неща. Времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам, когато той излизаше от къщата и другите последователи станаха за уважение. Кази Сахиб стана Ахмади, но той мислеше, че това не е позволено от Бога да станем, когато обещания Масия идва. Той каза, че това ние правим равен на него с Бога. Той така мислеше. Втория халиф каза, че той беше моя учител. Когато дойде време за моя хилафът, един път аз излязох и той стана. Аз му казах, че Кази Сахиб, че това беше ширк при него. Той се усмихна и каза, че аз също това мисля, но какво да направя, че не мога да спирам на себе си заради обичта.
И без мислейки това аз станах. Аз казах, това е отговор на вашите тези въпроси, че където човек само стои заради себе си, това е ширк. Ако не мислейки става, тогава това не е ширк. Втория халиф каза, има такива неща, където човек ако прави така, че те станат ширк. Когато Айша плакала, когато нейният брат почина, някой каза, че дали това е позволено, тя каза, че този звук излиза от моята уста, аз нарочно не правих това нещо. И така и Кази Сахиб правеше, той нарочно не правил така. И тези последователи имаха своя обич към обещания Масия алейхиссалату вассалам и с хилафът, с връзка с Бога, как Аллах показва знаците. За това втория халиф разказва, че слушах от обещания Масия алейхиссалату вассалам, че един път по времето на Харун Рашид, един божен човек, който беше от Ахле Байт, неговото име беше Муса Раза. Той беше хвърлен в затвора, че мислеха, че ще има проблем от него. Един полицай отиде през нощта преди него. Той гледа, че как той знае за мен. Той отиде при Саре, че защо вие казахте, освободихте на мен. Той каза, че аз бях спах, че гледах в съня, че някой е дошъл да събуди на мен. И аз питах, че вие кой сте? Че гледах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям дошъл. И питах, че какъв заповед имат. Той каза, че Харун Рашид, защо ти спиеш тук и моя дете е в затвора? И слушайки тези думи, веднага дадох заповед за твоята свобода. Този набойн човек каза, че аз също имах болка в затвора и никога не имах желание да бъда свобода, да получавам свобода. Но този ден имах желание да свободя от себе си от този затвор. И така и втория халиф разказва и за Мунши Рури Хан Сахиб, който обичаше на обещания Масия алейхиссалату вассалам, че той беше последовател. Той искаше през петък или неделя той идваше в Кадиян. Когато той имаше отпуск, той винаги идваше в Кадиян. Един път задължително идваше в Кадиян. И когато идваше, една част пеша ходеше, защото той съпъстяваше пари и тези пари той даваше на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той имаше много малка заплата, може би 15 рупии или 20 рупии. Не само той даваше на своето семейство, той също харчеше за пътя. И така той също даваше подарък на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И обещания Масия, втория халиф каза, че целия живот гледах, той имаше само едно сако. И на същите дрехи той имаше. И той имаше желание, че да съпъстява няколко пари и съпъстявайки тези пари да дава на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И така той имаше развитие в своята работа и така той стана тесилдар. И много известна случка има за него, че след смъртта на обещания Масия алейхиссалату вассалам един ден той дошъл и каза на мен, на моята къща, и започна да плаче. И втория халиф каза, не разбрах защо той плаче. И плачейки 3 или 4 рупии на златни рупии той дан на мен и каза, че имах желание тези пари да давам на обещания Масия алейхиссалату вассалам, но нямах пари. Но сега имам пари и обещания Масия алейхиссалату вассалам е починал. И така казвайки тези думи, той пак започна да плаче.
Това е обичта. И те са благословите на Бога. И ако втория халиф разказва и казва, че има много благи в света, но тогава ще има спокойствие. И когато използва тези неща, един вярващ има болка, че ако тези удобства ние имаме, те трябва да имаше по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Има случка на Айша, че когато тя получила много мек хляб и ядейки този хляб, тя започна да плаче, че по времето на пророк саллаллаху алейхи ва саллям нямаше такъв хляб. И той ядеше от много силно. И така и разказвайки на обичта, втория халиф разказа, че ако тези удобства, които сега имаме, те трябваше да има пророк саллаллаху алейхи ва саллям и след това неговата слуга обещания Масия алейхи салату ва салам трябваше имаше. Той каза, че аз бях малък, аз обичах да ловя и имах едно оръжие и един ден лових няколко неща и дойдох в къщата и обещания Масия алейхи салату ва салам много малко ядеше. И аз слушах, че месото на този лов ще бъде полезно за онези хора, които работят и пишат книги. И той каза, че винаги този лов дадох на обещания Масия алейхи салату ва салам, че той да яде това месо. Когато човек обича на своя любим, тогава той не мисли, че тези удобства са за него. И когато има удобства, той казва, че това трябваше да имаше моя любим. Втория халиф каза, че Аллах на мен ми е дал знанието на Корана, но много пъти така стана. Когато Аллах ми е дал знание за няколко стих и мислих в моето сърце, че ако обещания Масия алейхи салату ва салам и по времето на първия халиф ще знам тези неща, аз може да ги разказвам и така те трябваше да се радват от мен. Втория халиф каза, че за първия халиф за това мисля, че той беше учител на мен за Корана. И той много обичаше на мен. Той имаше желание за мен, че аз да мисля за Корана и да изкарвам знанията от Корана. Втория халиф разказа Муслим Мауд разияллаху анху, че материалните неща не означават нищо. Те са онези неща, които ще дадат спокойствие за нас. Това беше разказан на последователите на обещания Масия алейхи салату ва салам, които отидоха в Кадиян и само искаха да сядат до обещания Масия алейхи салату ва салам, както разказах Фазл Шах Сахиб, Мунши Руде Хан Сахиб. На едно място бяха тези хора, които обичаха и гледаха лицето на обещания Масия алейхи салату ва салам и желаеха да отидат в Кадиян. Да идват в Кадиян, винаги бяха нетърпеливи и ятваха за него, но имаха и такива хора, на които не действаше доброто състояние на Кадиян. Те желаеха само материалните неща и те тичаха далеч от такава състояние. Има една случка за такъв човек за обещания. Втория халиф разказа, че по времето на обещания Масия алейхи салату ва салам един път дойде един човек в Кадиян и той стойки един ден се върна обратно. Онези хора, които изпратиха на него, те мислеха, че той ще отиде в Кадиян и ставайки там няколко дни, той се слуша думите на обещания Масия алейхи салату ва салам и
когато той остана само един ден там, и тези хора, които изпратиха на него, те питаха, защо се върна толкова бързо? Той каза, разкаивайте се, това не е добро място. Той мисли, че може би някой му е дал добър пример на него. Те питаха, защо ти се върна толкова рано? В тези дни в Кадиян и Батала имаше превоз с коне. Той каза, че сутрин пристигнах в Кадиян. В госто приемство беше много хубаво. По време на пътя нямаше да пуша. И там отидох и мислех, че сега ще има нещо за пуша. И там лежих и някой дойде. Каза, че бੜੇ молви сахиб, големия молви ходжа, той ще даде дерес, ще разказва за традициите на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Слушайки тези, слушах. Другия човек каза, че сега храна е готова, ядеш, трябва да ядеш. Отидох и когато свърши яденето, някой каза, че сега има зов за молитвата. Той каза, че дойдох в Кадиян, сега трябва да чета, да се моли. И след молитвата обещания Масия алейхиссалату вассалам седна там и той започна да говори. И така аз седнах там и слушах. Но той само мислеше за пушенето. И след това се върнах и започнах, че сега спокойно ще пуша. Но някой каза, че сега е времето за молитвата. Пак заставяйки пушенето, отидох да се моля и се молих. И той каза, че до вечер няма да притеснява никой. Някой каза, че сега моли сахиб отиде в джамията, сега ще има тълкуване на Корана. Отидох там и слушах. Отидох в джамията и слушах този дърс и се върнах. Тогава имаше време за магриб молитвата. Се молих тази молитва и пак обещания Масия седна и аз също седнах там. Слушах думите на обещания Масия алейхиссалату вассалам и пак мислех, че сега ще пуша. Но тогава пак беше време за яденето, за вечеря. Вечерях и мислех, че сега спокойно ще пуша. Но тогава имаше зов за иша намаз и хората казаха да се молиш. Отидох да се моля. След молитвата казах, че сега няма друго време, сега има време, сега спокойно ще пуша. И когато започнах това се моля, сега някой каза, че бੜੇ молви сахиб ще разказва, се имаш среща за онези гости, които дойдоха от вънка. И той каза, че слушайки неговия реч спах. Сутрин, когато станах и стичах от Кадиян и мислех, че няма такава в Кадиян място за някой добър човек да живее тук. Защо няма време за пушенето? И той също нямаше успех да учи религията. Това е един урок за онези хора, които така пушат. Сега, който има състояние в света, накрая, че света отива към това раздор. Затова хората на джамата много трябва да се молят. Онези хора, които сега има владеят в Ирак и в Сирия, против тях, освен след атентатите във Франция, те сега ще бъдат строги с тях и те започнаха да нападат на тях.
ако тези държави те ще нападнат на тях, те трябва само да нападат на онези, които са жестоки хора, терористи, но не трябва да убиват на обикновените хора. Нека Аллах да пази на обикновените хора от такива изпитания. И там много има лошо състояние в Сирия. Те нямат къде да отидат. Нито тук, нито там. Съседните мусулмански държави не са сериозни да съвърши тази жестока работа. Трябваше, които са съседните държави, те трябва да унищожават на тях. Но те сега очакваха и така той беше в целия свят. Тези ислямските държави, които са съседните държави, те също имат бизнес в Сирия. Те купуват нефт от тях и Турки и обвинява на Русия. Има нещо там, за което много години аз говоря. И в такава състояние Русия също участва. И той не е съгласен с западните държави. И Бишар ал-Асад, който владее, той помага на него. И другия съвет е против Бишар ал-Асад, но в такава състояние. Но те всичките искат да унищожават на Даеш, но както ви казах, че те имат разногласие помежду си. Сирия казва, че няма полза от тези нападения на Европа, докато те и този самолет, който нападнат от турки, и сега те са против един на друг. И също слушаме, че този ислямска държава, той също имат план, че ако те ще излязат от Ирак и Шам, те тогава ще отидат в Либия. И какво ще има резултат от това? Тогава тези въздушни нападения ще бъдат там, ще започват в Либия. И пак хората ще умират. Западните държави първо помагат на тях и след това те стават против на тях. Че първо те бяха с Башар ал-Асад, но сега те са против него. Това от дълго време те не са справедливи. Така има, затова има това раздор в света. Мусулманските държави също в своите държави, те също не са справедливи със своите хора. И толкова са строго време, може би ще стане световна война. И може би ще казваме, че започна световната война. Сега много хората също разказват това и пишат, че започна световната война. И аз от много години казвам за тези неща, но сега те също започнаха да говорят за тези неща. Но сега така се чувства, че те, ако няма да бъдат справедливи, големите държави, нито ислямски държави ще бъдат справедливи. Може би те мислят, че те са против държавата Сирия. И те мислят, че така ще има мир. Но тези състояния ни разказват, че ако се свърши това нещо, то тогава пак няма да има мир. И тогава големите държави помежду си започнат да воюват помежду си. И така и Русия и други западни държави, и те отиват по-далече от един на друг.
И така хората ще умират. Обикновените хора винаги в тези войни умират повече обикновените хора, невинните хора. Нека Аллах да пази на света от този раздор и за изказах на джамата, че те трябва да дадат внимание да бъдат приготви. Няколко неща разказах. Пак ви казвам, много да се молете. Нека Аллах да даде разум на държавите, те да не отиват към раздор. Амин. Alhamdulillah, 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 nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.